Здравейте, аз съм Поли и днес ще си говорим за нещо наистина важно – детските усмивки и как да ги пазим здрави още от най-ранна възраст. С мен е доктор Стоименова, детски стоматолог, която ще сподели ценни и практични съвети за грижата за детските зъби. Защото вярваме, че малките проверки днес пазят големите усмивки утре. Здравейте, доктор Стоименова! Здравей, Поли! На каква възраст е добре детето да посети зъболекар за първи път? Аз лично препоръчвам още в първата година, непосредствено след пробива на първите 1-2 зъба, детето да посети детски зъболекар. Не толкова за да го прегледаме и да седне на стола, а колкото да може детето да свикне с обстановката, да изгради доверие с детския зъболекар и не на последно място да дадем съвети за оралната хигиена и за грижата за детските зъби. Защо профилактиката още в ранна възраст е толкова важна? Много е важно детето да посещава отрано зъболекар, точно защото не е хубаво първият преглед да бъде когато имаме проблем. Защото тогава детето попада в една непозната среда и лечението е изключително трудно. Ако детето е посещавало зъболекар от ранната си детска възраст, много вероятно е то никога да не разбере какво е да има кариеси в устата. А дори да се появи кариес, ние ще го хванем съвсем рано и лечението ще бъде напълно безболезнено и изгради или вече доверие с детето, лечението ще бъде лесно и бързо. Какви навици за зъбна хигиена трябва да изградим при децата? Зъбните навици се изграждат още в началото, преди детето да има зъб в устата. Защото колкото по-рано започнем да приучаваме детето към оралната хигиена, толкова по-лесно ще ни бъде в последствие. Децата трябва да мият зъбите си 2 пъти на ден. Сутрин преди и вечер след хранене. Като до 10 годишна възраст е хубаво родител да участва в контрола на оралната хигиена. А как влияят храните върху детските зъби? Всяка една храна оказва влияние. Простите въглехидрати, каквито са сладкото, тестото, различните чипсове и снаксове, много бързо се разтварят и бързо полепват по зъбните повърхности, което е предпоставка за развитието на микроорганизми, чието отпадни продукти водят до развитие на кариеси, докато плодовете, зеленчуците, те са твърди и по чисто механичен начин премахват плаката от зъбната повърхност и пазят зъбите здрави. Как може да подготвим детето за първия преглед, така че да не се страхува? Най-важното е да подготвим детето по разбираем начин за него. Съответно да му представим нещата като приказка, така както то би ги разбрало. Да му кажем, че ще го заведем на едно място, където има един вълшебен кораб, съответно ще включим слънцето и с едно малко огледалце ще преброим неговите зъби. Какво правите в клиниката, за да създадете едно позитивно преживяване на детето? Първоначално, както ви казах, винаги разговарям с детето. Винаги му представям нещата по начин, по който то ще разбере. Съответно, аз трябва да съм актуална с любимите герои на децата, любимите приказки, любимите песнички, за да може под формата на игра да обясня на детето какво ще се случи и каква ще бъде следващата ни стъпка. Защото децата трябва да бъдат информирани. Когато детето не знае какво ще се случи, то се притеснява. Когато той е информирано и знае какво да очаква, той изгражда доверие и след което нещата се случват много по-лесно. Как протича един профилактичен преглед спрямо този на възрастните? Каква е разликата? Децата имат различни потребности от възрастните. Затова първото нещо, което правя, е не веднага да взема детето и да го вкарам в кабинет или то да ме чака седнало на стола, защото това внася едно напрежение в детето. Първото нещо, което правя, когато то е седнало, ние си имаме в клиниката кът, където децата могат да си поиграят и те се чувстват по-скоро като в детски кът, отколкото на зъболекар. Отивам, сядам на малката масичка, където детето рисува и започвам да си говоря с него, като се интересувам какви са неговите интереси, какво то харесва, какво не. След което го питам дали знае защо днес е при нас. Съответно му разказвам, че аз съм зъболекар, разказвам му какво прави детския зъболекар и го информирам какво ще се случи днес в кабинета. След което подавам ръка, хващам го и заедно отиваме в кабинета, където се случва прегледа. Добре, доктор Стоименова, а какви други профилактични манипулации предлагате за деца? Например, силанизация, флуоризация и така нататък. Малко повече да разкажете по темата? Да, разбира се. Аз много обичам да говоря за активна профилактика.
Не просто за профилактични прегледи. Защото за мен профилактичен преглед не означава да отидем 2 пъти годишно при зъболекаря и да констатираме новите кариеси. Нашата цел е да запазим зъбите здрави на децата. Това как се случва? Когато ние извършваме в клиниката активни действия, даваме инструкции на родителите какво да правят вкъщи, така че да не се появяват нови кариеси. Заедно с профилактичните прегледи задължително трябва да имаме почистване на зъбите, защото плаката е една голяма предпоставка за развитието на кариес. Съответно, почистването съчетано с флуоризация. Флуоризацията също е профилактична процедура, която предпазва зъбите от кариес. И не на последно място силанизацията. Силанизацията е подходяща най-много за първите пробиващи постоянни зъби, именно шестите. И то в първите 2 до 3 години след техния пробил, защото те пробиват ненапълно минерализирани и силантите ги предпазват от задържането на плака и развитието на кариеси. В тази връзка ми е и следващия въпрос. Какви проблеми сте виждали при деца, които е можело да бъдат предотвратени, ако е имало навременен преглед? На първо място кариесът на ранното детство. Кариесът на ранното детство се среща при много малки деца. Моят най-малък пациент, който беше с 8 зъба в устата, 4 от които бяха развалени до нивото на венеца. Ако се бяхме срещнали в първата година, когато детето имаше 1-2 кариеса, това можеше да бъде предотвратено. Защото щяхме да дадем инструкции на родителите, указания, да ги подкрепим съответно, как те да се грижат за зъбите, да започне съответно профилактика, правилен хранителен режим. И ако децата идват отрано, дори най-малките кариеси на ниво бели петна могат да бъдат установени, защото кариесът на ниво бяло петно може да бъде стациониран. Но когато вече се е получила дупка, тогава вече трябва да преминем към лечение. А разбирате, че за едно дете на 2 години, на година и половина или на година и 2 месеца е трудно да седне на стола, да отвори уста и в рамките на 40 минути да седи неподвижно. Какъв е вашия съвет към родителите, които отлагат прегледа? Защото, например, според тях всичко е наред или детето има само 4 зъба? Скъпи родители, не се доверявайте на това, че когато детето отвори уста и вие миете зъбите, не виждате нищо. Много често кариесът започва в междузъбното пространство и той остава дълго скрит за неопитното око. Когато вече вие видите дупката в устата и смятате, че има проблем, проблемът е много напреднал и тогава се стига до едно дълго и продължително лечение. Затова аз съветвам родителите задължително заведете детето си на зъболекар още в първата година след неговото раждане. Много благодаря, че бяхте мой гост. И аз много благодаря за поканата. Грижата за усмивката започва с една лесна стъпка – профилактичният преглед. Очакваме ви!